Здравейте, хора! Днес ще пробваме хак. Така. Ако видяхте моите приятели ето тук долу, ще оценяваме хак, но се разпиляха. Така, Дъмбълдор. Между другото имам златния Хари. И говорите, вижте видеото, където ми се пада, ако не го видяхте. Моля ви се, хора, моля ви се. И аз искам да имам 60 и няколко абоната, моля ви се. Направите на 60 и няколко абоната, обещавам, ще има giveaway. На 10 000 лева, обещавам. На giveaway, не, няма да дам 10 000 лева, ще ви дам. Ето. Това е. Ще ви дам ето този шал на Манчестър Юнайтед. И ето такова. А Манчестър Сити на Юнайтед, не знам. Така че. А пък на 100 абоната ще дам ето тази помпа. За футбол. Така че да си взема и другото. Чекай малко да ги сложа по-напред, да не ми пречат. Тъй, време да го отваряме, малко разлях. На 3 го пробваме. Първо мирише малко хубаво. 1, 2, 3. Да, как се е казвал капитан Кук? И то е хубаво. Време е да го пробвам, момичета. Така, как е? Малко не знам. Малко не знам. Ще ви кажа на края на видеото. Да. Така, момичето. Ще кажа сега Дъмбълдор. Аз съм Дъмбълдор и ще ви кажа, че малко хак не е добър, но ако го видя това видео Криската, ще ме съжалява да кажа едно нещо на края на видеото и мухи ми влизат така. Една думичка и сте уволнени. Изчакайте малко. Абе, вие на кого викате? Да снимам видео. Аре, да, сега почнах. Ти не снимаш ли в момента? Снимам. Забравих да покажа на хората. Ето бомбитко. Забравих да покажа на хората. Взел си такис ли, бе? Днеска взех такис и забравих да го снима. Давай. Не, сега идва. След малко идвам, момчета. Видяхте ли, идвам на гости? Това не трябва да ви покажа. Не видяхте. Не видяхте снимката. Време е златния Хари да го пробвам. Така пък браво на златния Хари. Ами аз съм ученик. Ще се казвам златния Хари. Не знам дали е хубаво. Ще го кажа накрая на видеото. Ще пробваме, да. Браво е на златния Хари. Видео снимам. Хак 3. Така, време е да пробва. Точно не знам как се казва. Как мислиш? Малко. Не знам. Но мисля, че хак си струва. Да. Но време е да видим най-добрата лава бяр. Това е най-доброто на света. Това беше от видео. Пау!